Окей. Нова марка, една шопска салата върви. Една шопска правим, нали? Да. На първо место е дисциплината. Трябва да има иерархия в една кухня и тя да се спазва, да има дисциплина. И вече организация. Организация чисто като рецепти, нали, за да може готвачите да им е лесно да знаят за какво става въпрос. Не рецептите да са само в моята глава, а те да се чудат, нали, какво да правят. Вадиш каймаци, кремов пещавал, гъбено чипче, сос, бабузите, всичко подготвяме и после лесна работа, само славяме. Едно от най-важните неща за тази професия – да има постоянство. Всеки ден постоянство и да вървиш напред. Не да се задоволяваш с това, което си постигнал до момента. Задоволиш ли се, помислиш си за голямата работа си, чао. Нова марка, една ювка, върви. Нормална порция, не е дискусионна, нормална. Значи слагаш малко повече от това, което ти показах, но не много, защото муса сирене е много агресивна. Някой път ми се случва за 5 минути да измисля 2 ястия, друг път зациклям и не мога да го измисля с дни, примерно. Но това е екипна работа, не е само от един човек. Главният готвач без екип е нищо. Просто нищо. Така, нова марка, една шопска, една народна, заедно с един качамак върви. Просто стресът е изключителен. И то на високо ниво. Нали. При по-нормалните кухни издаваш поръчката, мога да отидеш да си решаваш судоко, докато дойде следващата поръчка или нещо такова. Там няма стрес. Но там седиш на едно место, нали. Надбачкаш на високо ниво и се опитваш да правиш яките неща, да вървиш напред. И си го има стреса, няма как. Върви ръка за ръка. И всичко да излезе както ти искаш, да излезе пред гостите като хората, защото в крайна сметка ние бачкаме за гостите, да се чувстват окей. Бачкаме за ресторанта и след това вече за наше удовлетворение, нали? Защото не трябва да забравяме първо за какво сме тук.